Какво става? Това е поредният клип на Майнкрафт. Този път ще говоря със сигурност. И нека да започваме. Ето е трудно. Ще пусна това, докато влезам в това хистерията. Да си напиша първата, да ми я видите все пак. И така, тук съм. И да, това са... забравих ми името, как се казваха. Да, плагини. Плагините представляват, който не знае, нещо като тези неща. Но има и мотори, столчета, палатки и най-различни неща. Дали може да има плагин с панер, с оръжие пълен, виждал съм такъв. Skywars. Добре, нека да играем Sonic Crunch. Защо ми искат нещо. Ага, ето ги чуете. Чакайте малко. Pet Select. От този сервер без да сте ранг, можете да си вземете домашен любимец. Ender Dragon не можете, но можете Enderman и всякакви други неща. Така. Сега, за да го преживеете, трябва да направите да ви е на главата. След това натискате ето тази въдица и можете да го язете, като натиснете въдицата. С Shift слизате от него и той просто изчезва. Ето как да го преживеете. Можете да се украсите, можете да го промените. Видео му имам предвид. Ето, Pet Select. Например, искам Villager Pet. Сега ще го докарам тук. Чакай. Уидар, сериозно. Трябва да натисна това за главата. После Pet Select. Това. Така. Мета сме в него. Не знам обаче как да го направите да сте до него. Не знам защо не става. Pet Select. Ето. Сега. Нека да видим как се променяше, че аз го забравих. Да. Пет меню. Професион. Това не знам какво трябва да. Бейби. Ето. Можете да го направите малко. Сещате се. Open. Пет меню. Пет бейби. Професион. Ето тук може да му изберете професия. Т.е. сещате се да престилката. Black нещо си. Butcher, Farmer, Librarian и Priest. Аз мисля да взема ето този. Добре, хайде фермер. И сега селянина ни няма превръзка. Как да го докарам тук? Въпрос. Чакай малко. Pet Select. Опа, това беше лошо. Кара. Нещо не мога да призова. Още, това не е важно. Класик. Да, нека да продължаваме. Това са животните, не е важно в момента. Опа, между другото, сега Pet Select. Pet. Horse Pet. Точно. Той ми трябваше. Pet Select.
И тупе. Мога да правя кон скелет, ако дойде. Ето, pet select, right. Ето, направих го скелет. Натискате веднъж right и той идва. Как се сипа? Да. Това е... Можете да го направите зомби. Може да го направите муле, може да го направите магаре, може да го направите нормален кон, който изчезва. Така, това е общо взето за животните в този сервер. Да, конят изчезва, но както и да е. Може да правите много неща с конете, специално с тях, само с тях може да правите много неща. Нека да пробваме в креатив дали може да се вземат на машина. Разбрахме, че можете, но той ви следва. И нека да пояздим гаст. Така, малко съм в него застанал. Много е голям. Нека да си изберем друг. Този клип само за животните ще е такова, но... Шипет. Здравей, овца. Я? Може да ви е гола. Ха-ха-ха. Готино. Вижте. Да. Shift. Това е моята овца. Кала. Жълто. Но първо да. Трябва по някакъв начин да я оправим. Готово бе. Нека да махнем бейби ефекта. Така. Изберем любимия цвят, който е синьо. Правяме бебе. И райт. Ето, я взем певца. Този сервер е много готин, специално с петовете. Но има и много други готини неща. Можете да слагате всяко едно животно на главата. Представете си газ на главата. Това мерта по лицето. Нека да я оголемим. Така е по-добре. Пак мерите, но сега не е поне личното. И обзето. Вижте. Ако натисна това, какво ще стане? Това не го знаеш. Не знае, че има такова същество. Да, това е странно. Вижте, краката ми са... Да. Но това няма значение. Забравя да допълня скина, която го правих. И да, аз го направих. Нека да опитаме и с слагане на главата. Дали ще пречи? Да, ще пречи. Вижте морката. Изглежда, че ме наблюдава, което е много странно. Да, те по принцип така се движат. Не. Нека те променим печага. Това е странно. Хайде сега аз теб да пояздя. Да, това е съм в някакъв робот, защото половината съм вътре, а другата половина навън. И да, общо взето това с петовете е много готино. Пет сред. Wither Pet. Нямаме право да го използвам. Добре. Ender Dragon Pet. И това нямаме право да използвам. Добре. Да. Общо взето можем да си яздим прилеп. Да. И с това ще завърша клипа. Я вижте. Да. Това беше от мен. Абонирайте се. Дайте палец нагоре, т.е. да лайкнете видеото и чао!